Добър вечер, уважаеми зрители. Започва част по България, национална телевизия СКАТ. Нека да поздравим всички наши сънародници и сънароднички, всички българи, всички християни с празника Игнажден, един от така светлите християнски празници, в навечерието, разбира се, на Рождество Христово, който е така знаковия празник за тази част на годината и в навечерието, разбира се, и на новата 2020 година. Както сме правили в предишните години, в края на всяка една изминала година, извинявам се, тавтологиите много станаха, но правим един обзор на така на важни сектори от българската култура, от българското познание и разбира се нашето предаване, което е основно ориентирано към история, към литература, към хуманитаристика, към изкуство, е логично да така да направим един обзор на това, което се случва в историческата наука и то в по-конкретен план да, така да се опитаме да проследим дейността на Института за исторически изследвания при Българската академия на науките. Един институт, който заема изключително важно място в нашата изследователска така линия за проучване на българската история. Ето виждате логото на института. И съвсем логично, наш гост тази вечер е доцент доктор Даниел Вачков. Добър вечер. Добър вечер. Директор на института, сравнително не толкова скоро, но от две години. Да, като при него, мога да кажа, без да ми се засягат предишни ръководства на института, има така едно видимо раздвижване. То всъщност се променя и самия състав. Виждам, че вече много млади хора има, някои така колеги, на които съм бил, да речем, в журита, да не казвам имена, но вижда се едно кръвообращение, което по естествен път влиза и при вас. Така че тази вечер, драги зрители, ще се опитаме да проследим, доколкото не стигне времето, многобрайните прояви на Института за исторически изследвания при БАН, като разбира се няма как да така да не споменем, да не кажем, да не подчертаем, че се навършиха 150 години от създаването на Българското книжовно дружество в Браила. Тогава нямаме държава, но имаме Академия на науките, което пък вече по-късно в Нова България, Свободна България, се превърна в БАН. Българската академия на науките, така че и това специално при вас и логично е историците, така имаше много сериозен акцент. Ами, да, може би да започнем с това. Гостували са много ваши колеги, това е ясно, нали? Но все пак да кажете на нашите зрители, на тези, които са по-далече от тази тематика, какво точно представлява института и какви са неговите така основни цели? Аз ви благодаря за тази покана, наистина, и за хубавите думи, с които казахте, защото наистина Института за исторически изследвания се утвърждава от доста време като така едно водещ център в историческите изследвания. Сега, разбира се, той е част от принципно новата структура, която започва се създава в Академията след Втората световна война. Всички, които познават историята на Академията, знаят, че институтските звена не са съществували. Имаме една снимка, прощайте, една снимка на първия състав на института, който е от съвсем малко хора. Да. Аз като... В началото той започва като всъщност център за събиране и издирване на изворите. И трябва да ви кажа, че в мракобесните години на първите комунистически години на преследвания на учените, там се създава все пак възможност на една част от подготвени историци да могат да намерят някакво убежище. Значи те така или иначе се смятат за ненадежни в така лицето на в очите на новата власт. Вече това са, нали, реакционни буржуазни историци. Някои от тях направо са е били под заплаха. Обаче същевременно имат нужда, защото те са хората, които знаят езици, които са специалисти. И там отстраняват ги от университетите да нямат контакти с студенти и там да се занимаваш чиста наука. Сега, разбира се, в последствие вече с времето започват на института да му дават вече малко по-сериозна роля, която започва да играе малко от тип цензура. Да, и в 50-те години той се превръща като някакво място, като последна инстанция в областта на историческото познание в България. Сега... То това е по съветски образец. По съветски образец. Забравяме, да. Днес, разбира се, института се развива в онази среда, която носи много положително, но и много, така да ги наречем, предизвикателства.
Значи, от една страна, свободата, която е без съмнение най-важното условие, за да се прави наука, защото ако нямаш свобода в областта на хуманитарните науки, ти не можеш да постигнеш нищо така стойностно. От друга страна, обаче, разбира се, особено преди няколко години, така едно чувствително оттегляне от подкрепа финансова, която изпитват всички научни... Цялата академия, цялата... от университетите не говорим. Университетите също. Аз съм работил между другото, но не в института, в единния център по философия и социология, макар като историк имаше едно звено в Пловдив, където е колежката Васка Танкова. Да, примерно. Да. Имаше такива звена и в крайна сметка... Тогава пък беше още по-осложнено. Имаше единни центрове, т.е. нещо като ТКЗС и АПК, нали? Но беше напълно безмислено. Тази мания за окрупняване обхваща всички сфери. Всички сфери, включително науката, включително нали, и ТКЗС-тата, както казахте. Сега, днес, разбира се, институтът има основно за задача да разработва важни, значими теми от нашата история, предимно ни от общата. Това, което полагаме като усилие да разнообразиме, да модернизираме изследователските теми, изследователския подход, да вкараме повече неща, които така не само са част от историята, но дават някакви преки така поуки към днешния ден. Тоест, много ни се иска да развиваме по-активно социална, икономическа, културна история, да се видят... Да се избяга от тая чисто линейната политическа и да рече до някъде... Даже стопанската и тя не е достатъчно застъпена. И тя не е достатъчно, защото имайте предвид, че тя общо взето за някои периоди си беше както и политическата, тя беше също силно идеологизирана. Абсолютно, да. Даже повече, може би, повече даже от идеологизирана, защото само, там... че аз малко наруших така първоначалния си замисъл. Сега колегата Даниел Вачков, вие го познавате от други телевизионни формати, от участието му в смесената експертна мултидисциплинарна комисия. За нея ще поговорим, драги зрители. Ще включим и зрителите някъде към средата на предаването, защото съм сигурен, че много хора имат все пак въпроси, които моля да бъдат кратки и точни по темата, а не изобщо. Но той е специалист по модерна история, което у нас някак сте твърде малко. Значи, освен, вие сте една шепа хора. Аз съм канал, разбира се, Мишо Груев тук, нали, Михаил Груев, нали, други хора, но по принцип беше занемарена, като че ли последната, така последните 50-60 години от нашата история, всъщност ние сме функция на тези години. Даже в нашите университетски кандидат студентски изпити по едно време беше само, всъщност не знам, и до сега, до 9 септември. До края на втората, даже не до края на войната, което означава, че ние се отказваме от добра, лоша тази история наша, без да знаят нашите хора и да не говорим за студенти и ученици, кои са Вълко Червенков, Антон Югов, нали, тези, лично трябва се знаят тези фигури. Полуките от най-близката история, тъй като че ли са и най-директни, най-преки. Така че аз ще помоля колегите да покажете книгите на доцент Даниел Вачков. Той има много публикации, но има книги, които наистина бяха отличени с награда. Една книга за катастрофите, това е много хубава тема и аз даже си мисля, че може би трябва в някакъв популярен вариант да я пуснете по-литературен, тъй като много хора просто ще приоткрият за какво става дума. В момента има една безумна носталгия в някакви кръгове. Колко било добре, как да е било добре, като е тази книга вашата показва. Една от нещата, които беше да се види на базата на статистическите проучвания, да се види една картина, която българският народ никой не е познавал. Никой не е имал възможността да я види в един по-голям мащаб. Това е едно ваше интервю във вестник Култура или това е в литературен вестник, ако не се лъжа, точно когато излезе книгата. Те, колегите ще намерят, имаме и корица на книгата. Да. Сега, наистина това е идеята да се изследва най-новата история. И то обективно. Ето, виждате, аварии, катастрофи. Ами социализма, той си има своите постижения. Има атомна централа, има космонавт, но това е на базата на цялата енергия на нацията. То не е заслуга на... Разбира се. Значи, тук първо трябва да имаме в предвид и да кажем, че ако погледнем в глобален план, световната икономика се развива изключително бързо в периода 20 век и особено след Втората световна война. Значи там имаме един тренд на възходящо развитие, който е невероятно. Сега няма как, когато световната конюнктура е толкова положителна и активна, разбира се, че... А ето и другата книга, която... Спрощавайте само за момент, тя е с...
нашия колега Мартин Иванов, който беше, беше така няколко години пък шеф на агенция архиви, на, на държавна агенция, на председател на държавна агенция архиви. Това е за външния дълг. И на тази тема съм слушал какви ли не е словоизлияния в момента от някои депутати. Как, нали? Ами той външен дълг са поставен тогава, той наистина е убийствен. Но дори Живков казва социализма едно недоносче, какво да говорим повече? Значи, тук разбира се имаме едни параметри, които са трудни да се, да се анализира днес, защото там са в една съвсем друга среда. Абсолютно. Значи, имайте пред, вие го знаете добре, но повечето млади хора днес тия неща абсолютно не са ми известни. Не, те не вярват, че има портокали и банани само около, около нова година. Коледа тогава нямаше, нали така, като официален празник. И то, къде в големите градове, да не мислите, че в малките градове имало... Значи, при... При 10 милиарда дълг, който примерно днес не представлява никакъв проблем. Да, но тогава днес за 10 да. Милиарда са блокиращи икономиката. Една заплата беше 160 лева тогава, да речем, на млад специалист. 160 лева, да. Които по един доста така изкуствен курс, който беше въвела банката, да, да. Се явяваха на 80 долара. Които даже не бяха и толкова, ако трябваше да бъде черно, повече, трябваше да са 30 или 40. Да питат младите ни зрители, своите родители, как са купували дънки или нещо друго там, нещо елементарно, което днес го има във всеки магазин, тогава беше с... Но целият проблем е, че имате една икономика, която днес, разбира се, такива неща трудно съществуват, която търгува и закупува машини от Запад с долари, прави второ дълг, направление, валута, второ направление, да. Същевременно произвежда неща, които продава първо направление. И съответно и дава практика, помощи на Ангола, Мозамбик, Куба и т.н. безвъзмезно. И на практика тя няма как да си покрие този, този милиарден долари дълг, защото приходите в долари да, са изключително да, малко. Да. А да не говорим за тези милиарди, които се раздаваха на братските на, значи, на движения. Раздават се или по линията на, на едни кредити, които е ясно, че няма да се вземат. И Либия колко не ги върна? Значи, или кредитите да. Са, са ясни. Там също така клиринговата търговия, с която основно се осъществяват тия, тия търговски отношения, е в повечето случаи неизгодна за България. Защото в клиринговите списъци държавите, които могат да вкарат по-качествени стоки, не желаят да ги вкарат. Еми не желаят, той имаше и коком най-накрая, да. Пък такива, значи, които могат да имат военно... Но Ирак не желая да си вкара петрола в клиринг. Значи в клиринга ни предлагат някакви стоки, които са трудно продаваеми за тях, примерно, знаете, в а казват за петрола ще си плащате в долари. Захар от Куба, която е по-лоша от нашата да, от захарното цвекло. И в крайна сметка да. Захарното цвекло трябваше да спре да, да се да. Произвежда, за да може по линията на СИВ да се, да се закупува от Куба. И какво се... Аз съм попадал на невероятни така шокиращи документи, които са на ръба на комичното и трагичното. И не можеш да разбереш това наистина ли е. Значи попадал съм на документ, който пише до някакво министерство. Казват, по клиринга с Ирак нашето АПК получи фуражни форми. Даваме ги на прасетата, обаче прасетата не са свикнали с такава храна и се разстроиха. Да. Какво да правим? А за едно прасе не трябва да се разстроиваш, защото естествено, неговата да, цел да. Е да, да трупа маса. Да. И сам по себе си този документ е изключително ами, гротескен. Но какъв е? Да. Каква е резолюцията? Еми, щом формите прасетата се разстроят, продайте ги на, на кооператор. На населението. На населението, защото той да се разстрои не е проблем. Тоест, виждате колко объркано е всичко като система. Нали си спомняте, всъщност аз като учител в две могили Рушенско, имам такъв период в живота си, се приятел за трактористи, бяха пратили едни виетнамски такива хора изстрадали. Те са от Южния Виетнам. Те на практика да, да. Бяха пратени на заточение с една оризова картинка, която е свидетел за управление това на трактори. Да. Нашите не вярваха. Те, всъщност, нали, просто да. Имаше абсолютно нелепи неща. Нали. Да, да, значи края на, на социализма включително създаде и един проблем. Дори бих казал, че се проявих и някакви някакви ксенофобски настроения. И антируски, и антируски, което значи, ги оплаши. Срещу виетнамците имаше някакви да. Такива, да, имаше. Такива настроения. И те, част от тях бяха криминален контингент, значи, от град Сайгон. Пускаха се много сериозни слухове, макар че може би да са имали някакво основание, имаха някакви основания, че те въртат изключително голяма спекула.
И дефицитът се държал и на тях. Разбира се, това беше някакво оправдание. Между тях обаче имаше и много свестни хора. Просто не бива по този знаменател да се гледа. Естествено, но казвам и как се използваше този момент. Да се оправдава дефицитът с винаги някакъв външен враг или някакъв... Те психологическите феномени се замислям, примерно, това открито незачитане на българското, на българския талант, ако щете, за художествена гимнастика, за борба, за вдигане на тежести, той почна да създава антисъветски настроения, както да речем, в една Чехия, нали, един Чехословакия тогава, хокейен матч между Съветския съюз и Чехословакия, нали, това е почти като нова Пражка пролет, след като Чехословакия победи. Така че това непохватно, грубиянско, тиранично, пък това надзор от страна на Брежневската, доктрината Брежнев особено, абсолютно, беше нещо, което също трудно се търпеше. Сега, може би да преминем, пак ще се върнем към вашите книги, то се струва за каварите и катастрофите, да направим едно отделно предание, защото темата е много голяма. Значи, там наистина... Сега нашите по-млади зрители не помнят, че тези неща се криеха. В Белослав, Варненско и до сега има една черна сянка за това нещастие, което никой нищо не научи, освен от слухове, които пък, разбира се, преувеличават, може би, нещата, но се крие. Най-сериозната трагедия, трябва да ви кажа, това е... скъсването на Враца, на хвостохранилището, да, където по официални данни загиват над 115 души според процеса, който съм чел документите. Сега сред хората се говори за повече, но така не, че 115, това е страхотна катастрофа. Никак не е малко за един град. Това е страхотна катастрофа, но всъщност става ясно, че това тази тежка катастрофа всъщност е плод на хиляди абсолютно немарливи, небезотговорни действия. Значи това е нещо, което 2 години по-рано вече се вижда, че ще стане. И никой не прави каквото трябва. С моите колеги... Даже казват, поне да бяха сложили една сирена. Най-малкото една сирената, като се скъса, да избягат хората, да се спасят. Дори това, каза, не е направено. С моите колеги разчиствахме в Стражица детската градина. 86-та година след земетресението. Аз и до сега не мога да излезе от потреса. Занималнята, която имаше кукли, камиончета, какво ли не, и с тухли, паднали парчета бетон. Слава Богу, че е неделя, че има Господ, нали, че няма деца, иначе ще да бъде катастрофата страшна. И тогава видяхме всъщност как се е крадело безобразно. Че всъщност вместо бетон има някаква смес, която може да изчегъртеш с пръст, нали, че вместо желязо Фи-18-20 има някакви телчета. Нали, просто някои неща лъсваха точно в катастрофични моменти. И точно това тази книга се опитва да покаже, защото наистина това, което вие казахте, пълната затъмнение информационно. И крадене. Краденето. Хората, сега някой, разбира се, вижда, че, нали, нещата не върват, както вижда, че в мината става някаква авария. Но той няма представа за мащаба на явлението. Значи, вие представяте ли си 70-те години от трудови инциденти, тежки говоря само, да. Нямам предвид загуба на пръст или на ръка. Да. Смъртните случаи варират между 510 и 550 на година. На година, да. Това означава, че в работно време, в работните дни, средно 2 работника загиват всеки ден от тежки трудови злополуки, което показва изключително много проблеми, които съществуват в икономиката, в базата, мания в социалната политика. Економия на суровини и материали, където няма да забравя, като ученик, нали, съм слушал как с материалите за 9 блока русенските строители направили 10 блока. Това означава, че са 10 блока, които са под въпрос, нали, които преносят метасели, може да паднат. Ами имаше го. За гориво с различни материали. Тоест няма да наливаме на камионите и на машините колкото трябва масло и гориво, и естествено те ще се амортизират. Има абсурди, които трябва да се казват. И въпреки това, се знаеше, че въпреки тези инициативи, страшно много се крадеше в така нареченията ГСМ. Да, гориво с мазочните материали. Затова се крадеше. Бяха осветили... Уж отцветяха бензини. Уж не знам си какво. Крадеше се поголовно. Така че сега... Ще направим специално предаване на тема... Може да го направим, така, да хубавите страни в кавички на социализма. Без ни най-малко да отричаме, че има големи постижения, има ги
Има, винаги е имало умни хора, винаги е имало добри инженери. Даже самото БКП се беше ориентирало така. Живков беше прагматик. Примерно, кмет на града не може да стане някой партиен секретар. Става някой, нали, технократ. Нали. Много често имаше и такива хора. И случая с Тексим има какво да се. Не може да гледаме само в черно, обаче не може да спестим това, което е абсурда на системата. И това, че тя беше напълно изчерпана и в крайна сметка се замина. Значи целият проблем е, че в системата, в базата са заложени погрешни. Абсолютно. Въпреки опитите на хора, които без съмнение се появят компетентни хора, така е. Се опитват да ги коригират, просто няма как. Или когато дори има съгласие някакво, в крайна сметка Съветския съюз не дава, както е с инициативите за, така, за вкарване на елементи. Значи на... има идеи да, за отваряне за реформиране, обаче в един момент се поставят наистина границите от Москва и се казва до тук. Че не можете да вървите. Нали Костадинка Никова, наша колежка, беше публикувала една за една среща между Горбачов и Живков, където се вижда, че всъщност по-големия реформатор, чисто прагматично, е Живков. Да, нали, да. Горбачов, макар и така човек настроен реформаторски, той иска да връща Ленин, нали, някакви такива полурелигиозни, полурелигиозни такива схващания, докато Живков е много повече прагматик. Без да Живков не може да му простим много неща. Той не бива да бъде идеализиран, тъй като да не забравяме, че след 9 септември той изпрати сумата и хора на сигурна смърт като шеф. На ние с това си говорихме с вас на Софийската милиция. Значи, в най-мътното време, в най-страшното време, дните след 9 септември, той е шеф на полицията на МВР в София. Значи той носи основната отговорност за огромните чистки, които се извършват и убийства на хора без съд и присъда. Така е. Това са абсолютни. Да се насочим към, така, към дейностите на вашия институт. През 2019 беше с много събития, особено 100 години от края на Ньойския договор, нали, за нас една много черна дата. И много други неща. Аз това исках да кажа, да не забравя, че вие така, и при колегата Георги Марков, разбира се, и при колегата Илия Илиев, който временно беше, и при Тодев, нали, винаги имало опита да се разчупи, но може би самите хора вече не само на българска история, но и въобще в по-широк формат. Ето, виждате, примерно, тук извадили сме само някои плакати. Сега, трябва да кажа, че институт работи по някои доста модерни проекти и теми, като се надяваме тук наистина не само да допринесем за развитието на историческото познание. Ето, проекция познание. На комунистическия тотализъм в България, в периода, той е тотализъм, той е едно по-глобално явление, не, но България така си има своите специфики. Да, разбира се. Значи, първо, за да може да се оцени, да се анализира едно национално явление, то трябва да се разположи в един световен широк контекст, за да може да се преценят какви са факторите, които му влияят, в каква степен вътрешните и външните фактори надделяват. Да. И в крайна сметка да се оцени вече кои са спецификите, кои са външните. Защото все пак в новото време България е страна, която е по-скоро възприемаща външното влияние. Ето това, мисля, че скоро го приехте. Аз, за съжаление, не можах да участвам. Значи, това просто беше една конференция, която организира института и секцията средновековна история. Да, трябва да кажем, че тук аз бях, така много ми е приятно да кажа, че имаше и чуждестранно участие. Тази конференция беше посветена и тематично на така 150 годишнината от основаването на БАН. И идеята е да се види науката и образованието в средновековна България. Тоест още преди. Тоест онези основи, които поставят. Това е една тема, която не е много разработена. Не е известна. Има още много теми, които могат да се разработват, и това е полето за действие в историческата наука. Това мисля, че от стар плакат, нали? Но той е в контекста на това, което говорим. 100 години това от миналата година се проведе. Тази година участваха така представители на института в конференции, които бяха, значи, сега тук доточна за нашите зрители. От една страна, разбира се, института работи по дългосрочни проекти, които са и, примерно, имаме Западните Балкани, българското наследство в Западните Балкани, мисля, един доста актуален много сериозен и важен проект. И с много така добра перспектива. Обаче, същевременно, нашия институт се ангажира и с всички важни годишнини, които се отбелязват през дадена година. И тази година наистина беше натоварена с доста
доста неща. Значи, разбира се, 100 години Ньойски договор имахме. Същевременно 30 години от падането на комунистическия режим в страната. И на Берлинската стена изобщо. И на Берлинската стена като явление, защото в крайна сметка нашите процеси са част от тези общите процеси, да, които започнаха. В Източна Европа. Сега, да, даже една Албания, която беше някак се изолирана. Най-затворената и там. Значи и там не можа да се, да се удържи. А ето тук да речем пътя на Куприната. Това са много актуални неща и те в исторически план. Знаете, с колегата Николай Овчаров, като правихме тук за нашите, нашата мисия България, говорихме и за Китай, за Индия. Значи тези маршрути те не са от сега, нали? А те си имат и актуално звучение. Нали? Просто ние не можем да се затваряме само в, на Балканите или само в Европа. Ние сме в глобалния свят, особено сега в глобалното село, дето се казва. Когато сега процесите наистина са глобални и общо взето все повече границите като такива, не просто държавните, границите просто стават все по... Так и интернет, по-малки. И самолетният транспорт, всичко естествено. Е много... Сега, всъщност това, което винаги съм смятал, че нашата дейност на историците е ценна, че всъщност ние наистина не просто се занимаваме, за да преразкриваме с удоволствие как са преживели нашите дети. Всъщност да изведеме наистина от тези пулки, историята учителка на живота, те са го казали. Сега, за съжаление, наистина, ние постоянно се сблъскваме с факта, че не желаят или не искат тях, да се учат. Но така не, че това е нашата, нашата задача. Ето, това си ние, е нашия обществен договор, ли, куп... договор, ли как да кажа? Пътят да, на Куприната сега, той, той има своята история през Средновековието. Несъмнено. И даже значи, и от по-стари времена има това, контакти с това. Така че всъщност, изследвайки историята, ние на практика постоянно изследваме нашето, нашето общество. Така е, да. Нашето нека да включим колеги и зрителите и пак ще покажем някои от тези плакати, тъй като така малко ги минахме информативно. Да, слушаме ви, заповядайте. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Много, много се радвам, господин Павлов. Радвам се. Да. На просветата. Вашия гост, вашия гост винаги е голямо удоволствие да го гледаме не само в История БГ, но, но и в най-дълголетното историческо предаване в българския национален ефир. Добре дошли, господин Вачков. Това е най-дълголетното предаване. Да, а, това, а, това е, а това е не, че ми е приятел, знаете, че ми е приятел, но това е най-добрият водещ. Щом Гладан Делов го казва, освен да замълча скромно. Споменахте, да, споменахте преди малко 30 годишнината от промените. Да. Искам да ви кажа, и този въпрос го бях поставил и на професор Людмил Спасов, която ви гостуваше наскоро, да, че този период, този последен период от историята на България, за мое голямо изумление, а и за, така, за изумление на повечето зрители, хора, които се интересуват, не е добре изследван и не е добре разработен. Да, има ли някаква основателна или, или второстепенна или някаква друга причина, поради която това да е факт? Защо този период не е добре изследван и не е добре разработен? Имам предвид периода от 89-та до, до тази година. А сега? Това е първото, което... Да, да. И второ, искам да ви кажа, понеже показахте книгата «Комунистическия тоталитаризъм», искам да ви кажа нещо, което наскоро си мислих, някои други аспекти на комунистическия тоталитаризъм. Както знаете, в глава 2 на Коминтерна е залегнало отпадането на семейството като архаизъм от човешката еволюция. Да, да. Свидетели сме в днешно време в либерална Европа как все по-масово се регламентират гей браковете, които са някаква гротеска на семейството. Така, да. И, все по, и все по-масово се на, така, става модерно съжителството на така наречени семейни начала, което може да е всичко друго, но не е и брак. Аз ми свидетели и на друго, че освен семейството в Коминтерна има, имаше така постулат да отпадне и държавата. Все по-остра съпротива има към националните държави в днешния Европейски съюз. Искам това да коментирате. Дали ли марксизма, ленинизма не се възражда под някаква форма в днешния Европейски съюз? Не знам дали господин Павлов е очаквал точно от мен да чуе това, но наскоро си го мислих. Трябва да поясня на зрителите, че го говори един човек с десни убеждения, чието прадядо е бил депутат на Стефан Стамболов, в такъв случай. Четири мандата. Не, не, ясно. Това е проблем, който много хора си задават. И без да, дали с либерални възгледи, също си задаваме. И, и доколко са либерални тези възгледи, които минават за либерализъм в момента? Сега, първо, ако мога накратко да отговоря, благодаря ви за интересните въпроси. Те се опасявам, че не могат да получат
точен и еднозначен отговор и са по-скоро теми за разсъждение, точно така, да, отколкото да ви дам някакъв точен отговор, защото съм сигурен, че и вие също имате ваши така отговори, но е хубаво да разсъждаваме върху тези въпроси, да, да, които вие поставихте. Сега, наистина, абсолютно не изследвам въпроса за след 89-та. Той до 89-та всъщност вие сте... Да, вече понаписахме, но наистина, наистина, още много неща. Много неща. Но, да речем, в една Румъния, аз имам едно авторство такова с Даниел Каен, ваш семенник. Да. И той каза, защо не излизат такива неща в България? Аз, той вика, в Румъния непрекъснато излизат изследвания, има... документи, какво ли не. Сега, ние тук, не знам да ви кажа честно, от една страна имаше... Нямаме едно голямо изследване за лагерите, нали? Изключвам да... Значи написаха се някакви неща, но те не са точно като научно изследване. Значи често са събрани спомени, събрани и така, но общо взето задълбочени така изследвания, които да проследяват във всички аспекти. Вижте, принципно вече не би трябвало да има оправдание, защото трябва да признаем, че първо минаха години, второ отвориха се почти всички архиви. Значи това, което наричаме ние архивна революция, това вече се осъществи. А да не говорим интернет и достъпа до всякакви интернет, масиви. Така че от тази гледна точка вече става дума за готовността, професионална и морална. Да, и дали историците, имаме и да подготвяме хора, които да се занимават. Защото има, да, има и такъв момент. Защото, вижте сега, понякога има и един такъв проблем. Някои от историците не желаят да подхващат крайно щекотливи теми, да, така е, които ги вкарват малко или повече в някакъв сблъсък с обществената памет. А и с самите тях, ако се занимавали с точно обратното. Само че да чуем един зрител, само че. Да. Съжалявам, че ви накарах да чакате. Слушаме ви. Добре, че господин Павлов. Да, заповядайте. Атанас Бонев от Нови. Да, здравейте. С ваше разрешение да питам господин Вачков малко за на Третото българско царство по неговата насока. Да. Господин Вачков, след убийството на мисля писателя Димитър Петков в Свирчо на 26 феврари 1907 година, да, следващия премьер на България е Александър Малинов, чак на 16 януари 1908. Да. Вярно ли е малко известно твърдение, че тези почти една година и 11 месеца под задкулисно и познанието на Фердинанд мисля писателя е бил директора на българската имена Милки Иван Естатович Гешов, заедно с неговия приятел, банкера Георги Губеделников. Знаете, че брати Икономови и Георги Губеделников са най-големите спонсори на българската имена науките. Така е, да. 11 месеца почти са били нещо като задкулисно мисля писателя. Той Гешов си академик, вече като политик. Значи, вижте, след смъртта на Димитър Петков, за няколко дни министър-председател става дипломата от кариерата Димитър Станчов. Да. След което близо една година застава един малко известен дец на Народно-либералната партия, защото това е все още, да, управлението на стамбуловистите, Петър Гудев. Петър Гудев е много интересен. Лично с Петър Гудев. Борислав Гъдев написа хубав, да, така материал. Тя е интересна личност. Да. Сега не бих казал, че в този момент до Малинов, до идването на Малинов през януари 1908 година на власт, това правителство е марионетно. Не. Значи, в този момент Гешов е по-скоро така доста изразена опозиция. Искам да ви кажа, че Гешов точно е в този момент той има Петър големи... Гудев е да, Русофоб, те са, да, те са не симпатизират, да, на Русия. Даже нещо повече, точно в този момент стамбулистите започват една, не бих казал особено коректна кампания срещу Гешов, че не изпълнява завещанието на Евлогий Георгиев. Така че в този момент Гешов е по-скоро конфронтиран с властта. Да, и аз така. И от тази гледна точка не бих казал, че той е бил зад кулисният. По-скоро той изгрява вече, както знаете, неговата звезда в едно много съдбоносно за България време. Той ще стане министър-председател 11-та година и ще трябва на него да му се падне да води Балканските войни. Със съжаление, неубедителен един човек, като политик, който е твърде мек, който е твърде академичен, културен, да, който има прекалено голямо уважение към договорите и законите, и този човек не е бил точно в този момент подходящ да води война с тези съюзници. Даже Стоян Данев изглежда по-радикален от него, така по-смел. Значи, той се оказва, че не може да си яде сметка как съюзниците ще отхвърлят договорите, които той е сключил. Той вярва, да речем, той сляпо на руската гаранция, която е никаква. И от тази гледна точка се оказва, съжаление, че този иначе
наистина еродит, дарител, не само за БАН, за много неща. В крайно неподходящо време се оказва, че трябва да бъде министър-председател. Не може по време на една такава война, като Балканската, правителството да е някакси в страни от нещата, генералния щаб, нали, все пак някакъв контрол трябва да има. Ние сме канцлерските държава, нали, се говори президентска република, при нас силен е министър-председател. Е. Но Гешов просто може да е човек академик, но да, слушаме ви, заповядайте. Добър вечер, професор Павлов. Добър вечер, доцент Вачков. Здравейте. Професор Павлов, бих искал да ви се извиня. Предишния път допуснах едни фактологически грешки за Константин Пети Купроним и за Погонат. Да, разбирате ме, бързане и така нататък. Сега, конкретно въпросът ми към вас двамата е свързан с дистенското движение в България. Аз съм на мнение, че ние нямаме нито Дубчик, нито Хавел, нито Валенса. Така е. При нас беше, може би, много слабо застъпено. Какво е вашето мнение, накратко? Само, че да не забравяме горяните след 9 септември, никъде пък няма такова движение. Може би само бандеровците в Украина, така национално. Това масово. Такова масово и продължително. И такъв жесток терор. Прав сте, господине. Аз не чух името. И аз не чух, но... Така, прав сте. Наистина, може да кажем, че това е един от пасивите, които може би имат... и така негативни последици за прехода, че ние не можахме да създадем едно мощно дисидентско движение. Това създаде по-късно, може би основателно усещането, че породилата се опозиция не е достатъчно автентична. И че е контролирана. Една голяма част от тях се оказаха, че са контролирани от комунистическите структури, от ДС. Пък и самия комитет за гласност и преустройство, подкрепа на гласност и преустройство. Дори това дисидентско движение с комунистически членове. Не че лошо. Те разбира се, че някои от тях поставиха много гражданска позиция. Но това бяха хора, които нямаха визията за промяна. Или да речем като покойния Стефан Продев, те бяха против Живков, обаче после бяха и против друг път, освен комунистически. Трудно ми е да кажа защо наистина не се създаде дисидентско. Или пък Илия Минев, имаме такива пък самотни дисиденти, които пък останаха неразбрани преди и след. Съжаление, да. Които бяха така успешно, режима ги маргинализира. Някакъв, ама и след това демократическа опозиция също не им. И също, за съжаление. Също не им даде. Така че сега трудно е да се каже защо България не роди Дубчик. Сега някой смята, че може би... Все пак беше в рамките на самата чешка компартия. Не, аз по-скоро исках да кажа Хавел. Хавел, да. Дубчик Хавел също е дисидент, но в рамките на партията. Метео, ако Хавел е, да кажем... Ако съветската управляваща олигархия беше взела е толкова малко от Дубчик, можеше би някаква конвергенция. Да, те смачкаха нещо, което даваше някакъв приличен изход. Което е може да даде изход на ситуацията, но точно от тази невъзможност да бъде гъвкав режима го уби. Да, да, да. Беше брутален режим, така. Значи той е. Той нямаше усещането как да реагира при проблем. И това го... Да, слушаме ви, заповядайте. Слушаме ви. Заслужава ли Иван Башев така един голям паметник в центъра на София относно неговата дейност? Знаете кой е това? Знаем, разбира се. Да. Ами да, Иван Башев е интересна фигура, все пак един от така интелектуалните типажи в БКП. В БКП, да. Значи провежда една външна политика, доколкото разбира се режима позволява, защото рамките са много стеснени. Разбира се, вижте, няма спор, че в тези среди могат да се открият хора, които наистина работят така искрено. Но пък е много стъпчив към Югославия и това пък да речем, да. Когато Живков приема Венко Марковски, Башев е против. Да, да. Което е така малко хвърля сянка. Сега... Но Башев, около смъртта на Башев има едни основателни съмнения до сега. Да, той... Аз не знам някой да е правил разследване така детайлно, но има съмнение, че не може един член на Политбюро, външен министър, да се загуби в планината и да умре до хижата от пребръзване. Нали? Да, това звучеше наистина много странно. Да, много абсурдно. И като си има в предвид, че понякога режима прибягваше към такива неща, оставаха съмнения, че дали не се е случило нещо. Сега, вижте, аз не знам, първото нещо е един човек, не знам дали трябва да се направи паметник или не, първото нещо е той трябва да получи своето място в историческата наука. Точно така, да. Тоест, трябва първо хубаво да се изследва неговата роля. Всичко свързано с него, включително, както казвате, и със смъртта му. И тогава... Да, заповядайте.
Добър вечер. Да, добър вечер. Искам да запитам и двамата ви. Кога и по кое време завършихте и колко платихте за образованието си, господа комунистически? Вие пък изобщо месте нещо друго сте гледали, но както и да е. Добре, това е тезата, че нали партията ни е изучила. Да, сега, начин, вижте, да. В България и преди 44-та година са завършвали хора и те не са били само от богати семейства. Мога да ви, заровя с примери хора, които са били от най-обикновени семейства и тогашната държава им е помогнала да учат. Така че този аргумент е крайно несериозен. Ме атакуват като антикомунисти, тук бяхме набедени, че сме проводници на комунистическата идея, или какво не разбирах? Не, че сме неблагодарни, че някой не е изучил. Някой не е изучил, пък ние сега говориме... Значи смятате, че баща ми не е можел да ме изучи, така ли? Така излиза, да. Да не говорим... Баща ми беше вишист. В една така нормална държава един вишист би могъл да си изучи сина, извинявайте. Така е, разбира се. Не, да. Както и да е, това винаги има носталгици и някакви такива хора. Не, както и да е, но са живи и здрави. Този аргумент е много. Сега аз обаче, като стана дума за Башев, си мисля за митовете. Значи около Башев имаше определени митове, имаше, че може би е таен противник. Аз не мисля, че е противник на Живков. Мисля, че по-скоро е от по-близкия кръг. Така Живков явно... е имал някаква селекция с хора, които да... Живков, макар че няма образование, това, да питам, той има доста голям усет по отношение на хората. Абе, все пак контактува с писатели, да. Нали, той... Не и е това, за... това не е само така брошката, че нали, който всеки абсолютен владетел се опитва си сложи и да си сложи някой интелектуалец на ревера и да покаже какъв е меценат. И то пък до някъде за това нямаме и дисиденти, защото на част от писателите това им се плащаше. Това беше буквално един от отговорите, да, да, че всъщност наистина режима се заиграваше. Да. С интелигенцията. Даваше им едни не лоши контрактации, особено на писателите и на художниците. Да, значи общо взето той така... Тази лоялност се отнасяше доста щедро към лоялността. И тук вече за самите хора, не да ги слагам по този знаменател, но те шушукаха, обаче не, открито. Не случайно се появиха Априлски сърца, такива сборници. Да, Априлски където те, сърца. Там са изобличени. Там има невероятни стихове. Да, точно така. И това трябва да се помни, нали? Не за да се заяждаме с някого и да го учернем, просто това е тип памет, нали? Която дава до някъде отговор. Това показва как функционира системата. Да, как функционира как системата. Функционира системата. Но сега, примерно, случая с Гудоне, защото за него също имаше големи митология. Нали се спомняте след 10 ноември, ви сте по-млад от мен, все пак помните, появиха се Чанков, Югов и се оказаха борци за демокрация. Те са едни мракобеси. Да, те са маоисти, те са крайно леви. Да. Той е реформатор. Не чуем един за това, слушаме ви. Моля за извинение, че втори път се обаждам, но не ми хареса господин Павлов и господин Вачков, как отговорихте на предишния освидетелство. Ама има ли смисъл да му отговаряме изобщо? Моля ви, позволете ми аз да му отговоря, защото вие сте достатъчно възпитани хора, за да не му отговорите. Вие сте възпитан човек, все пак така, с вас сме превикултурни... Платили сте толкова, колкото държавата е взела като данъци от тази родители. Така, обаче той, понеже главата му е празна, няма как да го разбере това нещо. И понеже взех, и понеже споменахте Иван Башев, искам да ви кажа, че за мен той е категорично ликвидиран този човек. Това за мен е един вътрешно-комунистически атентат. И слава Богу, че е жива и здрава уникално талантливата му дъщеря, която още преди 10 ноември с право наричаха, според мен е съвсем основателно, хулиганката на българската поезия в най-добрия смисъл на думата. Да. Тя е талантлив човек. Изключително прекрасна поетеса. Да, благодаря господин Даделов. Да се върнем към Гудоне. Какво беше това? То в крайна сметка се оказа, че дори не е и опит за преврат. Той е някаква... Той е връщане към най-мракобесния комунизъм. Не, същността му е към... Стяхме да ходим с като Северна Корея. Да, като севернокорейците. Но всъщност тези хора, те дори не правят нищо особено. Те се оказват, че... Значи някакви разговори. Разговори, шушукания. Шушукания. Това обаче, тъй като разбира се, става в една много винаги крайно опасна среда. Значи това са военни, свърза се с военните, генерали има. И, пък и глобалната среда е опасна от Съветския съюз, е скандал с Китай. Нали? Да. Тоест Китай със Съветския съюз, ако трябва да бъдем по-точно. Така че преврата с Горуня, но вие сте прав, че в това време антижевковизмът в 89-та, включително се опитваше да изкара на преден план и хора, които бяха невероятни, откровени сталинисти. Да, точно така. Което показва колко наистина обществото е било объркано и без ориентир в края на социализма.
Значи, ами те се търсят когато БКП се прекръсти на БСП, как генерал Цвятко Анев също казваше партията, не я давам аз партията. Да, нали? Да, той живееше в някакъв друг свят. Нали? Той, разбира се, бил е затворник, сигурно е страдал. Нали? Да, но... не отричам нищо, но просто в друг свят. Да, нали? Да, определено хора, които не можаха да... Така че да, в случая с Горуня и наистина по-скоро... По-скоро, наистина, нищо конкретно не представлява няма, то, няма този конкретика. Преврат. Имаше слухове, че едва ли не се готви нещо, нали, което в името на народа. Да, да, да. А всъщност... В родния край на моя баща да е жив и здрав, нали, там имаше друга памет за Горуня, как ги е търкарал в Бъчви, какъв тиранин е бил, нали, там, където ги е вкарвал в теки засета и т.н. Така че това е като шофьорите, които се слагаха снимка на Сталин, нали, кой знае защо, нали, като един вид опозиция срещу Хрущов и Брежнев, като Хрущов, особено Хрущов на фона на Сталин. Просто един добряк. Не, значи всичко това показва неудовлетвореността от настоящето и ти почваш да идеализираш нещо. Опозиционност и почваш да идеализираш някакви режими, които всъщност са ужасяващи. И то това при информационната завеса. Ние на практика голяма част от, така, от поколенията след 9 септември нямат никаква информация. Има заглушители на западните радиостанции, нали... Телевизията все още е прохождаща. Имаме петък, в който има съветска телевизия. Точно, нали? Така. И така нататък. Сега, нека да покажем някои от тези книги, които сте представили тази година и въобще други изяви, тъй като ние малко ги минахме така. Така иначе говорим за история, макар че... Ще продължим по конкретни теми. Сега излязохме от конкретната тема, но в крайна сметка това е важното. Ето да речем под ръка с демокрацията. Това е един пак от вашите колеги. От нашите колеги, доцент Христо Милков. Интересна книга, 30 години Нежна революция. Общо взето, както виждате, института се опитва да разшири полето на изследвания и минавайки в времето след 89-та. Сега, между другото, не знам България дали тук... България между СССР и Запада. Това също, е на една наша млада научна работничка, ако мога така се да сътрудничка. Една надежда, която вярвам, че ще продължава да се развива. Така че темите се разнообразяват. Разбира се, аз искам да... Може хубаво би не че знам правите дали публични сте... обсъждания, че всъщност много повече... Има доста лекции. Да, в Софийския университет. Аз самия вижте... живея, работя в Велико Търново, няма как да присъствам на всичките тия неща, но има така едно... Ето така, това за доброволнишките документи, това пък ме Васил академик Гюзелев и неговия сега... екип. Все пак искам да ви кажа, че колкото и да сме активни в областта на организиране на конференции, кръгли маси, няма спор, че тук вашата работа е изключително важна. И ние затова търсим... Значи това е наистина, защото все пак ние си оставаме една доста затворена гилдия. Малко хората научават, че има някаква конференция. После на конференция той ще отиде, ще слушне понякога твърде академични доклади. Да, понякога има и скучновати доклади, макар и интересни. Слушаме ви за нас, специалисти. Слушаме ви. Ало, добър вечер. Добър вечер. Добър вечер, господа. Сега, аз поздравявам. Ще ги карате другия път да се представят. Аз съм Петър Пешев от София. Да, благодаря. Поздравявам оператора, който изключи този човек, който ви нагруби и ви пита там разни несъществуващи неща за вашето образование. Да не му обръщаме внимание. Аз искам да защитя, Искам да защитя телевизия СКАТ и да ви кажа, ние го познаваме този човек в ефира на телевизия СКАТ. Ние зрителите го знаем. Той е изключван от всички предавания и се представя под различни имена. Един път вика, аз съм Иванов от Дупница. Аз съм Петров от Пазарджик, аз съм от Мездра. Така че благодаря на оператора, благодаря на оператора, че своевременно го изключи, така че пък колко се отнася до темата, кой позволи толкова дълго време това недоносче да порасне и да се развие във вид, в непремив вид за българското общество. Тогава и ни учиха нас, ние сме били на по 9-10 години, а че имало, как го наричаха те, развиващ се социализъм. То трябваше и комунизма. Ето социалистическо общество. 80-та година трябваше в комунизма да влезе. Да. Точно така. Не е ли това един вид оксиморон? И да, така, да има, може ли да има развиващ се социализъм, когато той е мъртво роден по само себе си? Значи това са опасни хора, не знам как сме ги търпели толкова време. Искам да ви пожелая
Благодаря. Добро и приятна вечер. Благодаря ви, господин Пешев. Благодаря ви. Точно, да. Може би, ако говорим за авариите и катастрофите отделно там, точно това ще обърна внимание, тази волонтаристична теза, че, че 80-та година ще влезем в колонна. Значи поставят вече ясен хоризонт. 20 години. Значи 60-та. 58-та, 60-та взимат тя. И трябва да ви кажа, че въвеждат толкова страховити норми. Започват да работят. Аз чета докладите на профсъюзите. Оказва се, че работят хората. Понякога пише, има колективи, които за цял месец не са имали почивен ден. И тогава имаме един бум на индустриалните аварии и катастрофи, защото хората работят повече от 10 часа. Да не говорим, че много често се нашеше съветска техника, която по принцип е морално остаряла и много с много дефекти. Тоест там вече е въпроса за амортизацията. При западните пак линии много често и корупцията се казваше дума и се купуваха неща, които не са постарели. Или стандарта, просто купени са релсите, пък колелата не стават. Има много такива случаи, нали? Макар че имаш и находчиви решения. Значи самото БКП и там неговия така елит, да речем един Огнян Дойнов, когато и ще фигура, те имаха нюх, нали, към новото, към компютри, към такива неща, но... Целият проблем е... Но това е друга тема. Друга няма да имаме време да ги развием, защото пък понякога, ако ти можеш да имаш много така визионерски, но пък трябва да ги съобразиш с какви са пазарните ти възможности. Именно. Защото може да направиш инвестиции, които не могат... Направихме КПМ, значи, Червена могила и КПМ Русе, което трябваше да бъде най-накрая. Това са заробени милиарди. Да, да. Аз си спомням от моя колега Красимир Петров, който беше депутат от СДС Велико Народно събрание, че идва ли, никой не иска да го купи КТМ. Казва, такова предприятие не ни трябва. Не трябва да имаме целия световен пазар. А също и русенското КТМ. Това вече е надхвърляние. Трябва да има някакъв реализъм. Абсолютно, да. Така. При Огнян Дойнов, според мен, това беше големият проблем. Твърде, значи без да се преценим волонтаризъм. Значи, хубаво, идеите са правилни, идеите са верни, но когато си надхвърлил мащабите... И те ставаха с по малко криминален начин, нали, по леко шпионски начин, технологии как се вземат. Нали. А да не говорим, че сам съм присъствал в ШЗО-то в Плевен, как кабели френски, внесени по това, ние ги заровихме в един такъв полигон, нали, което е безмислено. Тези кабели по-добре да се вкарат в реалната индустрия, отколкото просто имали повече. Съвсем бегал пример. Примерите са страшно много. Когато... Сега, нека да покажем още някои от тези плакати, колеги. Тъй като не можем да охванем цялата дейност, нали? Аз това ви поздравявам, че много активно, сега разбира се, публика, особено когато е в Софийски университет, имате повече публика. То трябва и медиите да се отворят много повече за историческата тема. Но тъй като имаме много малко време, все пак няколко думи за македонско-българска комисията, смесената с дългото име. Вижте сега, това е без съмнение най- ето го, така последния брой на България-Македония, на това списание господин Иван Николов го издава. Така? Значи, принципно, трябва да кажем, че в един момент се създаде усещането, че се прави нещо, което е без... Ето го последния брой. Без така, наистина исторически момент. Да се съберат и да говорим за историята с желание да потърсим разбирателство. Сега, според мен, един от големите проблеми на комисията е, че и в двете общества, и в нашото, очакванията са по-големи, отколкото реалните възможности могат на този етап така да се случат. Значи, няма как дори и да има добра воля от страна на нашите колеги от Македония да се промени за година, две, исторически модел, граден 70 години. И особено от режима на Груевски, който, да, който скоро беше на власт. ВМРО, нали, като го направи нещо антибългарско. Да. Значи една организация, която винаги е била българска. Ама тя и след промените в Македония я смятаха за пробългарска. Не, тя в началото малко така беше. Да, така беше. Какво се случи? Не, той част от хората, така, аз съм познавам хората от стип от Стумица, те и до сега са такива. Да, и точно така. Така че там от аз мога да поздравя и вас и цялата комисия, че не отстъпих никъде принципно, тъй като вероятно те очакваха, така като Павловото дете, на когото майка България прощава. Да, но вижте сега, тук вече опираме до историческата истина, до документи. До съвест. До съвест. Иначе, аз напълно разбирам и това е в интерес на България да се подкрепя Македония по пътя в Европа. Естествено. И това е сложната ситуация, в която се намираме ние. Хем да ги подкрепяме, хем обаче да сме наясно, че тази подкрепа не може да бъде абсолютно
безусловна и без... Значи все пак трябва да се види от тяхна страна едно не, отваряне да към България. Да се казва на черното бяло, нали? Документи, в които категорично пише българи, те да ти обясняват, че Даме Глъев не е знаел какъв е. Нали? Документите му значи, са в македонския... Има едно желание в нашите колеги да релативизират всичко. Да се опитват да докажат, че дори там, където пише българи, абе не е точно това, което ние сега си го представим. Еми Самуил е бил македонец, обаче понеже България е била мултинационална държава, добре ден, Иван Владислав е родом българин. Какъв да, е Самуил той тогава? Си бе казал. Това, просто, но, това, това са иначе... азбучни неща. Да. Един австриец ще се обиди ли от това, че австрийския говор, който той е, е немски. Немски, е немски нали? Или да речем цяла Латинска Америка. Това с Ана Кочева си го говорихме. Доцент Ана Кочева пък стана прицел сега на нападки, защо говори, че езика е български. Ме какъв да бъде? Езика си е български, това е ясно. Вече македонска норма, както се казва австрийска или там в Италия, знаете, да екзители имат четири такива литературни норми, нали, кодифицирани. Вижте сега, в... там италиански език в началото, той е бил много трудно разбираем между отделните... Той сега, но все пак, и даже, забележете, 140 години след обединението, 156 да. След обединението на Италия, още не може да постигнат абсолютно така. Така е, както и германските диалекти, да не говорим за мега държави като Индия и Китай. Че а там когато са се обединявали, те не са се разбирали. Ти от Милано с ти от Палермо, все едно на съвсем различни езици говорят. Така е, така е. Ами ще се надяваме комисията да не бъде, да не прекрати своето съществуване, защото такива индикации има от другата страна. Еми, да, от другата страна за сега общо взето отказаха да има срещи до изборите. Което е нелепо, те нали, всъщност се казваха, че няма да има политика, всъщност сега те прилагат политиката. Нонсенс абсолютен, да. Ами то за съжаление нашето предаване е на път да, така вече да приключи. Аз ви помоля да поздравим колегията с настъпващите да. Светли празници. Значи искам да поздравя както моите колеги от института, да им благодаря за работата, която извършиха през тази година, да им пожелая здраве, щастие и също така успехи и също така да поздравя всички колеги историци, да, защото всички работим на едно поприще. Значи всички ние, всеки от нас със своята разработка дава своя принос в така да максимално се доближим до това, което наричаме историческа истина. Попълним тези бели петна, тези да. Неща. Те не винаги са само от идеология. Понякога има просто някакви теми, които не се е намерил следовател. Били са игнорирани, но историческата наука наистина е с много сериозни обществени функции. Това аз радвам, че във ваше лице е пък и въобще академик Марков, нали, общо взето така нашите водещи историци, това споделят подобно убеждение и това е всъщност и смисъла на нашата наука, да стига до хората и разбира се да отговаря на истината и на нашата национална идентичност и интереси. Още веднъж ви благодаря, колега Вацко. Ти ще продължим живота и здраве с конкретни теми, тъй като за мен винаги е било проблем тази най-новата история, защото много трудно така се дискутира. Трудно е, но сега много документи излязоха, е много да. Архиви и мисля, че вече можем с много неща категорично да ги покажем. И да си обещаем и да си пожелаем през 2020 да имаме така много хубави поводи да откриваме и преоткриваме нашата история. Още веднъж благодаря за вниманието, уважаеми зрители. Светли празници!